Здравейте всички, Тимон е тук и знам, че ви липсаха видеята с басейните. Днес ще е супер яко. Искам да проверя колко е здрав басейна ми с гигантска 200 литрова топка. Ще проверя и колко е здрава самата топка. Ще експлодира ли от удара с водата? Ще хвърлям от височина еквивалентна на втори етаж. Моля, не питайте защо опитвам това. Имам голям басейн, но имам и малък. Също, ако помните как Сергио скочи в един подобен с милион орби извътре, беше много готино. И за нещастие, този басейн се развали. Искам да видя какво ще стане с този, защото топката е огромна. Може би и този ще умре също. Между другото, веднъж опитах и топката падна супер яко. Но тогава падна на земята и днес искам да я бутна върху водата. Ще видим. Ще видим. Да направим този басейн истински. Много лесно е. Просто трябва помпа и търпение. Да, не е лесно въобще. Сергио го пълни с въздух вече 20 минути и ще отнеме още време. Най-накрая да го напълним с вода. Събира 250 литра. Достатъчно е за гигантската ни водна топка, но ще имаме друг проблем. Трябва да сме сигурни, че топката ще падне в средата на басейна. Затова трябва да удължим кулата. Защото миналия път топката падна точно до оградата. Големия басейн стои на 1 метър от кулата. Затова трябва да се увеличи с метър или два. Вече имаме решение, много дърво и малко инструменти. И гол! И вече имаме постройка. Проблем номер 2 да я поставим. Тежи повече от 100 кг. Беше много трудно. Натиснете лайк за това. И така, поставихме конструкцията и я покрихме с найлон, за да може топката ни да се плъзне, а не да се унищожи в дървото. Можем да я вдигнем малко, използвайки крик. Може да вдигне до 2000 кг. Но нека не тестваме големия басейн. Страх ме, че ще се развали. Затова почвам с малкия басейн. И също така, не искам да изгубя единствената си гигантска топка. Имам една фалшива, по-евтина. Разликата е само в плътността й. И не е възможно да се влезе в нея. Като цяло е същия размер и събира същото количество вода. Да я пълним с вода. Трябва да стане същия размер като истинската. Дори няма да я фиксираме. Сергио ще я държи с ръка. Мисля, че ще отнеме около 10 минути. О, голяма е. Завързваме я с въже. Това, което не ми харесва на тази топка, е гърлото. Няма нищо на него, заради което въжето може да се изплъзне. Така не, постарахме се колкото можем. Всичко е пълно и е готово. Сергио ще я бутне. Внимателно. Окей, бутай! Късмет, нищо не се развали. Малкият басейн е доста здрав. Водата летеше наоколо, защото топката е избута. В голям басейн няма да е толкова меко за топката. Вижте, цялата ми градина е пълна с вода.
Окей, да използваме големия басейн и истинската голяма топка. Гумата е по-здрава, заради това ще сложим повече вода в топката. Беше 100 литра, а сега ще напълним 200. Пълним и пълним и на Серго му е скучно. Съжалявам, че не напълнихме с 200 литра в фейк топката. Може да се спука и басейна да умре. Половин час по-късно. Най-накрая напълнихме. Вижте тази топка. Толкова е голяма. И мяза на круша. Не знам защо се е раздула. Тежестта е огромна, така че ще ни трябва крик, за да я хвърлим. Страх ме е, че пръстен около басейна ще се спука. Пълен е с въздух и е възможно да ни изнесе водата. Има 15 тона там. Никога не повтаряйте вкъщи. Ако се проваля, ще купя нов. Натиснете лайк, за да видите. Окей, морално подготвен съм. Сергио, а ти? Давай! Направи го! Но, невероятно. Толкова съм щастлив, че басейна ми е цял. Впечатлен съм и от топката изглежда като гигантски червей. Красиво! А в басейна ми е, разбира се, супер здрава работа. За да разберем колко е здрава топката, Серго ще скочи от колата с краката си върху нея. Иска да я спука, използвайки тежестта си. Окей, Серго, давай! И топката все още не е спукана. Това ви казах, не е възможно да се убие така. Серго иска да пробва още веднъж. Добре, купай ми, приятелю. Давай! И топката все още е цяла. Но пичовете продължават да опитват. Серго скочи заедно с фотографа ми, Роман. Те дори купиха трамплин, за да поставят топката върху него и да скачат директно отгоре. Ако искате да хвърлим огромния чук на Тор върху нея, пишете в коментарите Тор, за да знам, че го искате. И сега решихме да отвържем топката. Ще я пазим до следващото видео. Вижте колко забавно водата излезе от нея. Надявам се да ни подкрепите с лайкове и коментари. Това е за днес. Беше Тимон. Чао, чао.